Ние вече имаме окончателни резултати, така че столичани избраха кмет на Столична община, 24 кметове и 32 кметове на кметство. Кметът на София кой е? Кметът на София е Васил Тързиев. Предаването премина спокойно, с малко забавене с оглед на грешките, които имаше в протоколите. Съответно, те бяха свързани с проблемите, които предизвика днес машинното гласуване. Но в крайна сметка успяхме да се справиме в 4 часа. Последната секционна избирателна комисия напусна зала Арена София. Да, имаше сгрешени протоколи, има и недействителни бюлетини. Общия брой ще бъде сега вписан в протокола на Общинска избирателна комисия, така че оттам ще можете да видите. Сгрешените бяха и грешките бяха по-скоро свързани единствено с тази разлика, която се получаваше от тези празни бюлетини или отрязъци от бюлетини, които имаш от машината и съответно повторно гласуване на избирателите. С какво беше по-различен този вод, отколкото предходни? Това, че имаше машини, съответно и много по-малко кандидати. Избирахме 22 кметове на райони, 7 кметства и кмет на Столична община, като цифрите бяха много по-малко, кандидатите са само двама и беше много по-лесно и по-бързо. Имаше един случай само на член на секционна избирателна комисия, който е с проблеми с епилепсия, получи припадък тук, беше му казана първа помощ, не се наложи хоспитализирането му и съответно до спешен център. Тук медицинските екипи се справиха и всичко беше наред.